Готови ли сте, деца? Готови сме, капитане! Не ви чувам! Готови сме, капитане! Кой живее в морския ананас? Спанч Боб квадратни гащи! Кой е пухкав жълти порест? Спанч Боб квадратни гащи! Ако търсите морски небивалици, Спанч Боб е насреща! скочете и се преметнете като риба. Спанч Боб квадратни гащи! Спанч Боб квадратни гащи! Спанч Боб. Търси се помощник. Режисьор Алан Смарт. Ах, морето. Очарователно. Прекрасно. Тук виждаме Бикини Ботъм, кипящ от живот. Домът на едно от любимите ми създания. Спонж Боб, квадратни гащи. Да, разбира се, че живее в ананас, глупчо. Днес е голям ден, Гари! Виж ме, аз съм гол! Днес трябва да съм в най-добра физическа форма. Готов съм! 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 Давай, Спанч Боб! Ето го! Най-добрият ресторант за хранене, където човек може да се нахрани. Хрупкавият рак. Домът на рак бургера. В табела. Търси се помощник. На прозореца. От години мечтая за този момент. Ще вляза вътре, ще отида директно при управителя, ще го погледна право в окото и... Не мога да го направя! Патрик! Какво мислиш, че правиш? Аз само... Престани! Ще влезеш в хрупкавия рак и ще получиш работата. Не мога! Не виждаш ли? Не съм достатъчно добър! На кого бяха думите? Какво ще поръчате? Май, Кой правеше клечки за зъби в работилницата? аз... Кой? Кой? Кой е голям жълт куп с дупки? Аз! Кой е готов? Аз съм готов! Кой е готов? Аз съм готов! Кой е готов? Аз съм готов! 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 О, не, Сюнгер Боб. Готов съм! Какво ли може да иска? Давай, Боб! Давай, Боб! Давай, Боб! Господин Рак, побързайте, трябва да ви кажа... Може ли да се кача на бърда, капитане? Цял живот съм се подготвил за деня, в който ще вляза в хрупкави рак и сега съм готов! Кога започвам? Младежо, изглежда, че не можеш да стоиш мирен. Господин Рак, мали, ще докажа, че съм добър готвач. Питайте сепията, той ще гарантира за мен. Не. Младежо, ще те изпитаме. И ако се справиш, ще започнеш работа. Отиди и ми донеси хидродинамична шпатула с отвор и приставка отдясно. И турбодвигател. Не се връщай без него. Слушам, капитане. Една хидродинамична шпатула с отвор, приставка турбодвигател. И веднага. Побързай! Повече няма да видим този дръвник. Ти си ужасен, Хидро, какво? Ей, моля, пътниците да седнат по местата си и да не изкарват перките си през прозорците.
Стори ми се, че чу вратата. Надушваш ли? Мирише на нещо миризливо. Миризлива миризма, която мирише. Миришещо. Аншуа. Моля? Аншуа! Да ядем. Моля ви за тишина. Така ли трябва да се държите? Глад. Можете ли да покажете малко приличие и да се наредите на опашка един след друг на касата? Да ядем. Търговски център ще намерите вашата шпатула. Ръцете на масата, изведете котлите от панталоните си. Помолих да се наредите на опашка. Да заровим оръжията, Сепия. Излизаме на вода, Сепия. Искам при мама, Сепия. Шпатула с приставка и турбодвигател. Помощ! Човек за борда! Катерете си, господин Сепия! Катерете се! Да ядем. Това е краят! С Богом, господин Сепия! О, господин Рак! Може ли да скача на борда, капитане? Някой да е поръчвал шпатула? Спонж Боб се върна? Точно така! Хидродинамична шпатула с отвор и приставка отдясно. Да не забравяме и турбодвигателя. Вярвате ли, че има само една склада? Към кухнята! Кой е гладен? Това, което те тревожи, не тревожи мен. Аз съм весел и щастлив. Живея на слънце, обичам луната, прекарвам си страхотно. Не ми е нужно много. Кафето струва стотинки. Живея на слънце, обичам луната и си прекарвам страхотно. Ела с мен и ти. Свободна съм като всички морски твари. Правя каквото си знам, само ако искам и ми харесва. Ще остана точно тук. Живея на слънце, обичам луната и си прекарвам страхотно. Това беше най-бързото приготвяне на бърза храна, който съм виждал, господин Спонж Боб. Имате работата. Но господин Рак! 3 пъти ура за Спонж Боб. Хип-хип! Ура! Господин Рак! Хип-хип! Ура! Хип-хип! Ура! Господин Рак! Отивам в кабинета си да броя печалбата. Добро утро, хрупкав рак. Какво ще поръчаш, Патрик? Един рак бургер, моля. Господин Рак, елате да видите новия си служител. Елате.